Някъде в северната част на Егейско море, само на половин час път по вода от Керамоти, се намира един приказен свят с зеленина, легенди и кристални води. Това е Тасос. До острова се стига лесно с ферибот от Керамоти за около 30 минути. Островът е малък и се обикаля за по-малко от 100 км, но на всяка крачка има нещо ново, което може да видите. А Тасос не е само природа. Историята е тук, в мрамора, в легендите, в златото. Още наричам Атина на севера. Островът някога бил колонизиран от финикийци, а по-късно важен играч в гръко-персийските войни. А сега място, за което се казва, че пази гробницата на Александър Македонски и дори свещения кивот. Какво можете да свържете остров Тасос? Има над 1 милион маслинови дръвчета, от които се прави сехтин, мед, вино и усещането, че си там точно където трябва да си. Това е вкусът на Тасос. Абонирай се за още пътешествия, харесай, сподели и ако искаш да се мазнеш от всичко, вземи билета за Тасос. Някъде... Да, по вода е. Ма кой да го каже? Не е смешно. Някъде... Не път, не год, не, нищо. Не в цяло разпричам на коза. Не. По-късно! Играч в гърко. Може да хвърля телефона в морето, знаете ли? Мен ти вино.